Здравейте, приятели! Сряда и както ви обещахте с поредното видео на канала ни в YouTube Кралят на игрите, както говорихме в понеделник, темата, която ще засегнем днес е вече официалното назначаване на Бруно Акрапович, сърбинът от бивша Югославия, за старши треньор на един от двата най-успели български клуба, един от двата отбора с най-голяма фенска маса в България, именно ЦСКА София. Факт е вече новото треньорско ръководство на ЦСКА, факт е новото треньорско ръководство на Локомотив Пловдив, което символично или не също беше представено днес. Така че това е основната тема, за която ще говорим днес. Минаха вече няколко дни, аз до последно изчаках, за да видя дали ще има нещо по-различно, дали в последния момент няма да стане някакъв, както се казва, някакъв фал, някаква грешка, но в крайна сметка грешки, фалове няма, всичко е точно. Бруно Акрапович е новия старши треньор на ЦСКА и след 10 дни, ако всичко е наред с заразените от COVID-19 в Левски, би трябвало да изведе ЦСКА в най-голямото дерби на България между сини и червени, така че това са общо взето акцентите от всичко, което се случи през последните няколко дни. Журналисти, специалисти, фенове на ЦСКА, на Локомотив Пловдив и на другите отбори вече изказаха мнение относно преминаването на Бруно Акрапович в ЦСКА, така че ние няма да направим нещо по-ново, нещо по-сензационно в нашия влог днес. Просто ще опитаме малко по-безпристрастно и малко по-обективно да погледнем на всичко, което се случи. Няма да влизаме в темата дали Бруно Акрапович предал Локомотив Пловдив, дали ЦСКА е в правото си да го потърси, дали той има право да отиде в клуб с по-големи амбиции или нещо подобно. Тези неща оставяме на феновете и на така специалистите, които са по-приближени към двата клуба. Ние ще се насочим по-скоро към спортно-техническата и чисто организационната част на въпроса. Две са нещата, които Бруно Акрапович според мен трябва да знае. Номер едно, в Локомотив Пловдив той имаше един отбор, с който игра 3 години и така 3 години плюс-минус, изгради го, разработи го много добре, направи го боеспособен, направи го отбор, който футболистите вътре имаше химия, намираха се с по едно докосване, играчите, които той си избра сам, според мен по-голяма част, особено сърби, хървати, босненци, така югославянската част, която привлече в своя отбор, включи ги добре в системата. Дори един я беше продаден, излезе ми просто сега името от главата на единия от фулбековете, които играха при неговата схема 3-5-2. Така че Бруно Акрапович в Локомотив Пловдив имаше този комфорт, в ЦСКА ще му липсва. В ЦСКА е пълно с чужденци, основно тъмнокожи играчи, повечето говорят френски, португалски, английски и така нататък, така че доста по-различна ще е групата. Не казвам, че Бруно Акрапович няма да се справи или че езиковата бариера ще е някакъв проблем, но все пак е важно да се отбележи това нещо. И другото, което е, ЦСКА няма игрови облик, който има Локомотив Пловдив. В Локомотив Пловдив играят схема 3-5-2 последните 2 години и половина, това им донесе 2 купи на България, няколко матча в Европа, прилични представения в шампионата и в Европа, така че тези неща не са за подценяване. ЦСКА те първа се търси игрови облик, те първа се напасват старите футболисти тип Босато, Валю Антов, Иван Турицов, ако искате, Петър Занев, Брадли Мазико, Тяго Родригес, Алисол, Жеферсон, с вече новите попълнения, които дойдоха в лицето на Синклер от Уотфорд, Пеняранда, Жукейта, ако искате, Санкаре, Юнус Санкаре и така нататък, така че Амос Юга, всички тези футболисти те първа трябва да се вработват, те първа трябва да започнат да приличат на отбор. ЦСКА е разконцентрован в защита, където новото попълнение Юрген Матей седи доста нестабилен, но там се доведе до спад според мен във формата и на Валю Антов, така че всички тези неща в движение Бруно Акрапович трябва да ги оправя. И второто, което е, Бруно Акрапович имаше спокойствието да разработва тази схема 3-5-2 в един отбор, в който феновете на Локомотив Пловдив са изключително темпераментни, трябва да кажем, също с нас и за феновете на другия пловдивски Гранд Ботев. Но при едно равенство там не се стига до оставки, до свирквания, до искане на оставка от стадиона, да те причакват пред стадиона след матча, да ти искат оправдание. Вече ако се натрупа една серия от 5-6 неуспешни матча,
имаше такъв момент, феновете искаха от Христо Крушарски да уволнява Бруно Крапович съвсем в началото на неговата работа. След това обаче нещата прожиха и дори след загубата с 6 на 1 от Лудогорец през миналия сезон, всички бяха насочени към финала за купите и никой не потърси сметка тогава на Бруно Крапович, защо отбор изглежда толкова безобразно и беше разбит и разнесен тогава и с арената в Разград от отбора на Лудогорец, който просто си поигра на котка и мишка с Локо Поев специално в онзи матч. Бруно Крапович след това, разбира се, се реваншира на Лудогорец, би го за суперкупите и то на неговия стадион с 1-0, така че както и да е, това е минала история, факти, които просто подчертаваме. Резултат 6 на 1 за ЦСКА на Лудогорец арена срещу Левски, срещу Ботев Поев, срещу който иде от другите отбори, със сигурност няма да бъде прият под никаква форма от феновете на ЦСКА. Равенство, каквото имаше с Витоша Бистрица през миналия сезон, сега последния кръг с Монтана 2 на 2 направиха Лок Плой вкъщи и така нататък, такива резултати, особено при прената, която имаха временно пред отбора на Лудогорец, няма да бъдат прияти по никакъв начин на армията и Бруно Крапович трябва да е съгласен, да е наясно с тези две неща. Най-вероятно той се съгласил с условията, които Гриша Ганчев му е поставил като цели през сезона, но това са чисто вече от спортно-техническа гледна точка нещата. Организационно, според мен, също ще има проблеми. По-проста беше структурата в Локомотив Пловдив. Бруно Крапович, треньор, сработен отбор на терена. Георги Иванов, Гонзо, спортно-технически директор. И Христо Крушарски, който мисля, че винаги е помагал с каквото може на целия клуб. Не само финансово, морално и по всякакъв друг начин. Така че тук малко по-сложна структура, малко по-голяма фенска маса, малко повече натиск. Трябва да отбележим, че и Бруно Крапович за пръв път попада в поне в треньорската си кариера в толкова голямо име. Той е играл в Германия, в ниските дивизии, след това има мачове за Волсбург, за Майнц и така нататък, но като футболист, но като треньор определено не е стъпвал дори на такъв голям стадион. Както знаем, българска армия е храма на червената идея, така че там също ще му е тежко, но тъй като са доста разнопосочни мненията и са песимисти доста хора за това колко време ще му бъде дадено и така нататък, трябва да отбележим две неща, за да сме честни и към ЦСКА, и към Гриша Ганчев, и към Бруно Крапович. Той направи страхотни неща с Локо Поев, може би има право да потърси път за развитие. Не знам дали сега е точния момент, но пък в момента ЦСКА е без треньор. Ако ЦСКА си беше намерил един друг треньор в тези дни или в следващите няколко дни преди мача с Левски, който да захапе, да направи добър сезон, да спечели още някоя друга точка в Лига Европа, може би той ще остане, пък за Бруно Крапович нямаше да има шанс да стигне до треньорски пост на армията. Сега му е паднало, както се казва, грабнал е шанса и се е възползвал сърбинът. Това от една страна, и второ, на Гриша Ганчев трябва му се признае, че е от цели десетката от всички треньори в А група определено избра треньор, който си мисля, че може да свърши работа на ЦСКА и си мисля, че ще го направи. Напук на това, че доста хора в момента и от сини фенове, и от Пловдив така злобеят по адрес и на ЦСКА и на Бруно Крапович, съм по-склонен да си мисля, че Бруно Крапович ще успее да вдигне ЦСКА на краката, и като определено в шампионата представено от началото на сезона е меко казано колебливо, не искам да използвам други думи, говорих с ми в предни предавания за състоянието, в което ЦСКА се намира в шампионата и в същото време прекрасните и така доста добри представения, които направи в вече колко станаха 7-те матча в Лига Европа, които е изиграл от началото на лятото вече за няколко месеца, така че идват мачове и за купата. Мача на Лудогорец с Спорти Своге беше отменен заради болните от коронавирус пък в разградски отбор. Така че завъртат се сериозни мачове след последната почивка за последното прекъсване за националните отбори. За сега ще се завъртят след него доста мачове. Идват поредни нови три кръга в Лига Европа за ЦСКА. Това ще е терена, това ще е полето на изява на Бруно Крапович. Мачовете, в които в Лига Европа, някото за шампионата, които става до края на годината, плюс мачовете за купата, така че той ще има достатъчно време да избистри състава, идеята, да спечели колкото може повече точки от шампионата, за да съкрати изоставането си и оттам натам да вече през зимата да се търсят евентуално нови попълнения, които да спасват на неговия стил на игра, ако трябва ЦСКА да освобождава футболисти и да се изгради един гръбнак на отбора. Единството, което ЦСКА в момента според мен не трябва да прави, е да
маха Бруно Акрапович при първи-втори неуспешен резултат, защото така трудно ще си намерят постоянен треньор. Завъртя се едно и доста сериозно текучество в ЦСКА в последните няколко години, откакто отборът се върна в първа лига и Гриша Ганчев е собственик на клуба. Доста треньори се извъртяха, не едно и две имена, по няколко смени на сезон имаше в някои от сезоните, така че всичко това текучество може би пък в момента пречи до някаква степен на ЦСКА. Пак ще кажа най-вече на домашната сцена, където беше загубен финал от Локомотив Пловдив за купата, някои нелепи отпадания на полуфинал и така нататък в шампионата, някои пъти втори места след Лудогорец. Тези неща започват някакъв момент да тежат и всеки следващ треньор идва с едно бреме, че трябва да надгражда. Той всъщност получава един така леко морално изхабен отбор и много трудно се получават нещата. Така беше през миналия сезон с Любко Петрович, замени го Милош Крушчич, завърши Стамен Белчев, сега започва Стамен Белчев, Дани Моралес няколко мача, сега идва Бруно Акрапович, ако не дай си Боже не му тръгне, до края на сезон ще дойде нов треньор с тази постоянна въртележка, просто няма как да стане. Кръстихме специално пред няколко епизода едно от нашите видеа, треньорската въртележка продължава, когато бях смените в Лудогорец ЦСКА и Левски. Мисля, че с тази треньорска въртележка е крайно време да се спре. В Локомотив Пловдив пък трябва да се стягат, те са на равен брой точки с Лудогорец, макар и разграчани да с мач по-малко, отложен мач с Сарда. Имат преднина пред 3-я, 4-я и 5-я, пред Берое ЦСКА, София и ЦСКА 1948 в класирането, пред Арда, Черноморе, Ботев, Пловдив надолу вече, Левски и така нататък, така че Лок Пловдив продължава според мен да си гони целите. В следващия кръг се класира за купата на България, пожелаваме успехи там на новото ръководство, Сашо Тунчев, Стоян Колев, все познати имена, Данчо Юруков и така нататък. Дано целите пред Локомотив Пловдив да останат същите, да са все така високи, духа да е висок и това напускане на Бруно Акрапович плюс изгонването от състава на Анте Аралица заради несериозно отношение към тренировъчния процес и всичко около клуба да не окаже някакво отрицателно влияние на пловдивчани и изведнъж отбора да се срине, тъй като безспорно в последните два сезона те са хита на така на българския футбол, на българския шампионат и не случайно ЦСКА се възползва от това да привлече може би основния инженер на този целия успех, който последните две години имат смърфовете. Така че това е от този епизод, не искаме да става вече по-дълъг, казахме доста неща, днес чакаме матча на националите, приятелската среща с Гибралтар, която започва в 19 часа българско време. Пожелаваме успех на националите, макар и в контрол, макар и срещу един така от най-новите национални отбори в Европа и в УЕФА, така че петък ще направим един епизод и за тях, за да видим как се представили, какво да очакваме от последните два мача в Лигата на нациите. Положително ще е да завършим с точки, с победи, ако можем в тези три мача годината, тъй като доста тежка година, доста изхабена емоционално от към чувства, от към пренапрежение в някакъв момент от баража с Унгария и така нататък. За националите имат нужда от някои добри игри, за да повярват някакси отново хората в българския национален отбор, който последните години наистина няколко пъти вече го коментирахме, покрай славото първенство, покрай проблемите с БФС и всичко останало, започна да привлича по едни 50-100 човека на националния стадион Васил Левски, което е изключително срамно постижение, както и да го гледаме. Това е днешния епизод. Пожелавам ви приятно гледане на мача и в петък ще бъдем отново заедно, футболни фенове.